Здравейте, уважаеми зрители! Балкан Фолк започва. Това е четвъртата ни среща за месец януари. Знам, че и днес ще ни подкрепите в благородната идея за съхраняване и разпространяване на музикалното фолклорно изкуство. И днес сме подбрали да видите някои от най-добрите изпълнители, които имаха изява в музикални празници Еврофолк. Те бяха отличени от журито, получиха неговата оценка. Надявам се, че сега ще получат и вашата. Днес Балкан Фолк ще стартира с песните на фолклорна формация Веселина към Народно читалище Развитие 1879 град Севлиево. Ще чуем Падна мъгла Дилбер и Събрали се, набрали се. След тях участие в Балкан Фолк ще отбележат и певиците от фолклорна група Върбински извори към Народно читалище Братан Шукеров 1953 село Върбина, община Мадан. Песните, които избрахме от репертуара на състава, са Дамабе Майчо Карала и Борзала Рушка Борзала. Днес в рубриката Открити ще останете без дъх, защото предстои да ви представим фолклорен танцов ансамбъл Ротала, град Рига, Латвия. Съвсем накрая на предаването ще ви припомним нашите 4 предложения, включени в класацията песен на месец януари. Фолклорна формация Веселина от Севлиево ще слушаме в следващите минути. Нейният ръководител е Веско Самуилов. Интересното е, че този състав спечели първа награда Златен Орфей в 11-то издание на Черноморския събор Еврофолк. Категорията е обработени песни. Създаден състава? Състава е създаден точно преди 9 години. Предстои ни юбилей следващата година, надявам се. Може да бъдем заедно на юбилея в някои от вашите форуми. Тук за първи път ли участвате? Тук за първи път участваме. Как разбрахте за този фестивал? Как стигнахте до тук? Ами аз съм участвал с други групи в Търновски, в Велико Търново на Балкан Фолк, Стара планината ни, така беше точно. И оттам имахме покана за тук и решихме да дойдем да ви посетим. Какъв репертуар представихте? Какви произведения? Кои са авторите? Значи ние подбрахме песни, които най-добре бих казал, че звучат в нашата формация. Имаме над 60-70 песни в репертуара си. Така струва ми се, че те са по-непознати песни за слушателите и за публиката.
може би и за журито, и се спряхме на тях. Иначе репертуара си го подбираме от преди всичко от литература, която имаме така издадена през годините. И подбирам песни не много пяти, в същото време да имат богата хармония, да пасват на жените, които участват в него. И най-хубавото бих казал, че имаме прекрасен оркестър, прекрасни музиканти. Гадолари, кавал, битов тъпан. И това нещо общо, като се обедини, се получава резултата, който... Радвате ли се на тази първа награда? Се радваме. Много. Тя няма да ни е единствената. Ние имаме доста награди от други форуми, организирани в страната и така на ниво Балкан фолк, национални. И радвам се най-вече, че ще допринесеме за колекцията в нашето читалище, така ще зарадвам и ръководителите на читалището за поредния ни успех. Започнахме с обработен фолклор, сега ви предлагам да продължим с автентичния, защото не бива да забравяме първообраза, а поклон заслужават главните герои на следващите песни, хората, които ги изпълняват. Те съхраняват автентичните песни и носи на своя край. Това са певиците от село Върбина, община Мадан. Невероятни са. В това ще се убедите и вие, нашите зрители, в следващите минути.
Нека да разкажем за състава, каква е неговата история. Състава е създаден, може би, на повече от 30 години. Момичетата с желание идват в читалището, правиме репетиции, пеят и мисля, че го доказахме с наградите, които получихме. Какво означават тези отличия за вас? Това е нещо много, защото ние прославихме селото и общината и те много се радват, даже получихме и поздравленията от тях. Репертуара, какво е специфичното на репертуара, на това, което вие пеете? Че песните са родопски и даже там от нашия си край, които са, като се случило някакво събитие и станала песен, и ние продължаваме да ги пеем и да ги предаваме на другите. Колко такива песни имате? Имаме доста, около 50 песни имаме там лични си наши от нашия край. Разказва се за любовта, за разделата, за други там неща, за подвизи някои, които е имало. Къде точно се намира Върбина? Върбина е Смолянско. Смолянска община е такова област, община Мадан. Носиите, няколко думи за тях, много са интересни, много са богати и много силни на цветове. Да, така е. Носиите са много стари, може би от над 100 години. Издирихме ги, изкупихме ги читалището и ги съхраняваме там, за да можем да се явяваме с тях и да показваме какво са носили нашите баби и пра-пра-баби. Трудно ли се облича една такава носия? За нас, сега, понеже посвикнахме, иначе в началото доста трудно и доста трудно се носи, като се има и на изпредвид, че нашите баби са и работили с тия носии, защото ни е било за ежедневие. Барзала, рушка, барзала, барзала, да, стало.
След като чухме и видяхме изпълнение от българския фолклор, нека да видим какво правят и другите народи. Затова в рубриката ни Открития днес избрахме да ви представим един състав от Рига, Латвия. Ще видите композиция, която включва много песни, танци, музикални изпълнения. Ще ви очароват младите хора от Латвия. Те взеха участие в 12-то издание на Черноморския събор Еврофолк. Вижте как се представиха. Тази година, през този сезон, ние ще станем на 70 години. Ансамбълът е създаден през 1946 година, а аз като ръководител работя вече 15 години с него. Ой, мы по всему миру были. Мы очень много ездим и каждый год 2-3 поездки. Ние сме били по целия свят. Много пътуваме, всяка година имаме по 2-3 участия в различни държави. Мисля, че ще е по-лесно да кажа къде не сме били, вместо къде сме били. Много и различни фестивали, пътуваме по света и показваме своите танци. Надявам се, че ви харесват. Но это больше не фольклор. Представяме не точно фолклор в чистия му вид, а по-скоро стейдж танци. Стейдж денс. Тоест танци, които са направени специално за сцена. Те са динамични, те са интересни танци. Постарахме се на всеки концерт, на който тук танцувахме, да покажем абсолютно различни танци. И на първия концерт, и днес, всички танци бяха различни. Тоже костюми различни. Костюмите също са различни. На практика всички танци съм направил и поставил сам. Има, разбира се, и други хореографи, но основно показахме мои танци. Ну, я думаю, что да, но они очень рады. Нашите участници са много щастливи. Бяха трудни дни, горещо е, но трябваше да танцуват. И те се справиха много добре. Курте видел
чуешами по целю целями Лигуа, Лигуа. У золоте жає турте видав зима Лигуа, Лигуа. Турте видав зима кронішу спину ти Лигуа. Zamejta meita stavu zaruslau za kalniňa i stava dama z kalniňa i stava dama z... Skrēja lakstīgala saltotiem spārniņiem, aju, aju, aj, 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 saltotiem spārniņiem. Tā nebija lakstīgala, tā bija mana līgaviņ, aju, aju, aj, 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 tā bija mana līgaviņ, aju, aju, aj, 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 tā bija mana līgaviņ. Šķību greizu, tūtu taisu, raganāmi pāri skieti, vai tā savu kaklu lauza pirmajā izskrējienā. Smejātu kumelīņu, jāņu nakti pieguļāji, jāņu nakte visu nakte novīst manis kumelīņš. Sienētu asudāci savā govju, lai darāji, lai ragāna nodūrāsi, jāņu nakti staigājot. Krustu ceļu es pārgāju, krustu mētu skaudien mēļi, lai laimīte pāri tēka mana ceļa radītāji. Lec, lec, nedomā par kurpēm. Lec, meitiņa, lec, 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 nedomā par kurpēm. Aira, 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 aira.
kappaletta voi jo tätä voi jo vääli pikka ja kappaletta voi tätä voi jo vääli Pets Pattikšans meitin tev griezīšu uz riņķ tev griezīšu šodien bet rītu vairs ne Pets Pattikšans meitin tev griezīšu uz riņķ tev griezīšu šodien bet rītu vairs ne Pets Pattikšans puisen tev griezīšus riņķ Tev griezīšu šodien, bet rītu vairs ne Pēc patikšanas puisēn tev griezīšu zriņķ Tev griezīšu šodien, bet rītu vairs ne Pūtvejīni dzen laivīņu Aizdzen mani, kur zemē Pūtvejīni dzen laivīņu Aizdzen mani, kur zemē Ai, jūlī, polarā, lai dzīvo jaunībā, lai dzīvo jaunībā, lai dzīvo tā. Ai, jūlī, polarā, lai dzīvo jaunībā, lai dzīvo jaunībā, lai dzīvo tā. Nāks rudenis, ņemšu sijāvu, lūkšu tevi vedībās. Nāks rudenis, ņemšu sijāvu, lūkšu tevi vedībās. Dzersim kāzas, trīs dienīņas, lai dancojam panāks miek. Dzersim kāzas, trīs dienīņas, lai dancojam panāks miek. Ai, jūlī, polarā, lai dzīvo jaunībā, lai dzīvo jaunībā, lai dzīvo tā. Ai, jūlī, polarā, lai dzīvo jaunībā, lai dzīvo jaunībā, lai dzīvo tā. Ziedēja puķīte, ziedēja rozītes, mana skaistā jaunībā nesiedēs vairs. Ziedēja puķīte, ziedēja rozītes, mana skaistā jaunībā nesiedēs vairs. Jau mani bar, jau mani bar, jau mana jaunībā kūliņas mat. Jau mani bar, jau mani bar, jau mana jaunībā kūliņas mat. Ai, zaļā eglīte, kam nezaļoji, ai, jaunā meitiņa, kam nelustēji. Ai, zaļā eglīte, kam nezaļoji, ai, jaunā meitiņa, kam nelustēji. Jau mani var, jau mani var, jau mana jaunība kūleņu smat. Jau mani var, jau mani var, jau mana jaunība kūleņu smat. Atgriezies, atgriezies, vēl vienu reizīti, manas kastā jaunība man tevi žēl. Atgriezies, atgriezies, vēl vienu reizīti, manas kastā jaunība man tevi žēl. Jau mani bad, jau mani bad, jau mana jaunība kūleņu smet. Jau mani bad, jau mani bad, jau mana jaunība kūleņu smet. Jau mani bad, jau mani bad, jau mana jaunība kūleņu smet. Jau mani bad, jau mani bad, jau mana jaunība kūleņu smet. Старопланински събор Балканфолк. Съборът оглавил възраждането на българския фолклор. Форумът с ежегодно участие на хиляди български и чуждестранни изпълнители, участници от всички възрасти и представители на десетки държави. Юбилейното 20-то издание на Старопланински събор Балканфолк ще се проведе от 12 до 22 май 2016 година в царствения български град Старопрестолно Велико Търново. Едновременно с събора ще се проведе и седмото издание на българския национален шампионат по фолклор Еврофолк. Нека заедно да продължим традицията и сътворим най-мащабния празник на българския дух
20-тият Старопланински събор Балкан Фолк, защото зад нас е паметта на предците ни, пред нас са очите на децата ни. Нека заедно да отворим музикалната съкровищница на европейския фолклор. Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ има удоволствието да обяви предстоящото провеждане на 8-я Европейски шампионат по фолклор Еврофолк. Международният музикален форум ще се проведе от 30 юни до 10 юли 2016 година в един от най-известните курортни центрове в Европа и най-големия град в Черноморския регион – град Варна. В дните на шампионата в морската столица на България хиляди майстори на музиката, песента и танца ще представят културното многообразие на Стария континент и ще завладеят публиката и телевизионните си зрители с класни изпълнения на образци от европейското народно творчество. Изпълненията в благородната надпревара по фолклор ще бъдат оценявани по системата на Световната асоциация на фолклорните фестивали. Заповядайте в пъстрия и хармоничен свят на европейския фолклор. Е, приятели, след латвийския фолклор, нека да се върнем към българския, към песенния, защото е време да си припомним четирите песни от класацията ни «Песен на месеца». Ето кои са предложенията ни през януари 2016.
така, сега е ваш ред. Гласувайте за тази песен, която ви харесва най-много. Направете го на телефон 062-62-34-64 или пък ни пишете на адрес град Велико Търново, 5004 е кода на старата столица, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Има още един трети вариант за връзка с нас. Балкан Фолк, клюмба eurofolk.com е адресът ни в мрежата. Сега е време да си кажем довиждане. До следващия път по същото време.